за разочарование и предателство. Най-много боли не от враговете, а от хората, на които си дал сърцето си. Доверието е като огледало веднъж, щупи ли се, винаги ще виждаш пукнатините. Понякога не хората се променят, а просто маските им падат. Оли, за любовна мъка и раздяла. Тръгна си толкова лесно, сякаш никога не си имал причина да останеш. Най-тежката самота е да си с някой, който те кара да се чувстваш сам. Обичах те твърде много, за да те мразя, и твърде малко, за да ти простя, за да ти простя. За силата след болката, време е да се откажеш от неща, на които са те учили наранени хора. Белезите не са знак за слабост, те са доказателство, че си бил по-силен от това, което се опита да те пречупи. Научих се да си тръгвам от места и хора, където моето присъствие не носи стойност.